Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Балканската политика е в центъра на предаването ни днес. Ще говорим след малко за потвърдената доживотна присъда за геноцид на бившия генерал на босненските сърби Радко Младич. Ще погледнем и към политиката в Германия след последните регионални избори преди парламентарния вот. Започваме с водещите новини, събрани от Мартин Гицов. Трима пациенти загинаха при пожар в болница в руския град Рязан, югоизточно от Москва. Пострадали са други 7 души. Най-тежко медицинска сестра с 70% изгаряния. Огънят е тръгнал около 3:30 през нощта в реанимацията, където са били настанени пациенти с COVID-19. Най-вероятна причина е технически дефект в апарат за обдишване, използван при пациент в тежко състояние. По предварителни данни, дефектиралият апарат е китайско производство. Води се следствие за престъпна небрежност, причинила смърт. През май миналата година 2 пожара заради дефектни руски апарати за обдишване взеха 6 жертви в Санкт-Петербург и Москва. Проблемните машини бяха изтеглени от употреба. Европейският парламент гласува окончателно цифровия COVID-сертификат, който ще бъде прилаган от всички държави в Европейския съюз и ще улесни пътуванията през лятото. Документът влиза в сила от 1 юли за период от една година. Сертификатът ще бъде издаван безплатно от националните органи и ще бъде наличен в цифров или хартиен формат, съдържащ QR-код. Той ще удостоверява, че дадено лице е вакцинирано срещу COVID-19, разполага със скорошен отрицателен резултат от направен тест или се е възстановило от вируса. Обща рамка на Европейския съюз ще гарантира, че сертификатите са оперативно съвместими и могат да бъдат проверявани от целия съюз. Сертификатът няма да бъде предварително условие за свободно движение, няма да се счита за документ за пътуване. Американският президент замина на историческа обиколка в Европа. Първото му задгранично посещение на поста. Първата спирка е в Корнуол, югозападна Англия, за участие в срещата на върха на G7. В неделя семейство Байден ще бъде прието от кралица Елизабет II. Следва посещение в Брюксел за форуми с лидерите на НАТО и Европейския съюз. Европейската визита на Джо Байден приключва със среща с руския президент Владимир Путин на 16 юни в Женева. Скулптура с лицата на лидерите от G7 от електронни отпадъци беше издигната в Корнуол преди срещата на върха тази седмица. Композицията е аналог на американския монумент на националните лидери на планината Ръшмор и красноречиво е наречена връх Рисайклмор. Целта на автора е да привлече внимание към вредите за околната среда от електронните отпадъци. Той призова битовата електроника да подлежи на поправка и рециклиране, а не за еднократна употреба. По данни на ООН за 2019, в световен мащаб електронните отпадъци са били 53 милиона тона, с 9 милиона тона повече, отколкото 5 години по-рано. Ключовото послание е говорете си, разговаряйте помежду си, така че да се измъкнем от тази бъркотия. Генерал Радко Младич, бивш командир на босненските сърби, остава в затвора до живот за геноцид. Той загуби обжалването на присъдата си в съда на ООН. Всичко за съдебното решение и неговия политически отзвук днес ще коментираме с журналиста Николай Кръстев. Той отразяваше както войната в бивша Югославия, така и последвалото съдебно преследване на Младич. Добър ден, господин Кръстев. Добре. Да припомним все пак на нашите зрители за какво всъщност беше осъден Радко Младич и какво също така знаково отсъстваше от обвинението. Така да кажем, че първата присъда, която трасира пътя към днешното решение, беше още през ноември 2017 година, когато той беше осъден на геноцид. След това започна обжалването и потвърждаването на присъдата. Основно е заради убийството на 8000 босненски мюсюлмани от малкия анклав Сребреница на границата с Сърбия през лятото на 1995 година, когато наистина по един много жесток начин бяха убити от малки деца до възрастни мъже в края на военните действия в Босна и Херцеговина. Тогава той постави под съмнение международната общност, която не беше до край подготвена, че може да случи такова престъпление в Европа. И затова днешната присъда, като че ли, е един епилог, който трябва да постави края на тези наистина много тежки събития за Балканите. Ние показваме в момента архивни кадри от това време. За много сърби Радко Младич продължава да бъде герой. Как беше приета неговата присъда в Босна и в Сърбия?
Ами в Босния и в Сърбия, в тази част на Босна, където живеят доминиращо на сърбите, той си остава герой. Те не приемат тази присъда. Дори председателстващия на босненското председателство Милорад Додик забрани на посланика на Босна и Херцеговина да говори в Съвета за сигурност на ООН. И така създаде един конфуз в международните отношения, когато президент забранява на своя посланник да се обърне към Съвета за сигурност. Но при всички положения в Белград, за Белград това е един политизиран съд, който нанася вреда на международното право. Премиера на Сърбия, госпожа Ана Бърнабич, си изказа много негативно за съда. И това само показа докъде Сърбия все пак е решена да защитава Ратко Младич. За тях все още този човек е герой. Те смятат, че направеното от него е било неминуемо. За Европа обаче, въобще за света, този съд е напълно легитимен. Интересно е, че в деня на присъдата американският президент Байдън подписа указ, в който се предвиждат санкции за всеки, който дестабилизира Западните Балкани. Дори това изглежда като едно съвпадение, което не е случайно. Така не е случайно. Ли? Не е случайно. Разбира се, защото първият път, когато беше създаден този указ, беше през 2001 година, 20 години по-късно, в деня, когато беше потвърдена на втора инстанция вече присъдата срещу Ратко Младич за геноцид, не случайно Държавната администрация в Съединените щати каза много ясно, че тя няма да допусне дестабилизация на Балканите. И ако преди ставаше въпрос за Дейтанското мирно споразумение, което постави края на войната в Босна и Херцеговина, или пък резолюция 1244, която постави края на войната в Косово. Днес се говори дори, и не само говори, то е и реалност, за това, че Преспанския мирен договор, Преспанския договор за уреждане на името между Гърция и съседна Македония, всъщност вече е поставен също в тази категория. Така че виждате колко е широк кръга от така международни актове, които трябва да бъдат спазвани. Всеки, който тръгне да ги нарушава, не случайно това е и сигнал и към Милорад Додик, човека, който отрича през цялото време легитимността на Хашкия трибунал, дава вече сериозен сигнал, че никой не трябва да си мисли, че може на Балканите да предизвика нова вълна от нестабилност. Това е сериозен знак от страна на американската администрация. Така е. Показваме сега картина от процеса, който всъщност беше решение за обжалване. Много интересна личност се оказа и съдийката, която председателстваше този съд. Дори се чуха мнения, че тя е била по някакъв начин на страната на Ратко Младич. Защо се получи това? Получи се това, защото нейните изказвания и въобще тази част от нейната пледоария беше тълкувана малко така двояко, с знак, че едва ли не е само Ратко Младич. Видите ли, има и други войнопрестъпници в света. Не заслужава само той това престъпление. Явно е, че не е само той, наистина. Но международното правосъдие бавно, но сигурно постига своя ефект. Нейното слово беше много така добре тълкувано в Белград и сред босненските сърби, докато не толкова добре сред босненските мюсюлмани и хървати. И това показва, че дори в международното правосъдие може да чуете различни гласове, различни тези за това как би изглеждало всяка една присъда. И накрая, накратко, да смятаме ли за затворена сега тази страница или сме далеч от такова констатация? Личното мнение е, че не сме много близко до затварянето на тази страница. Защото за да се затвори, тези събития трябва да бъдат признати като престъпление. В Белград и в босненската сръбска общност никой не е готов да го направи това нещо. За да има признание, трябва да има и катарзис. Такъв обаче в този момент много трудно мога да предвидя, познавайки хората и от двете страни. Можем да се надяваме, че в един момент ще се постигне на помирение, което е най-важното и ключово за стабилността на Западните Балкани. От гледна точка на България, общото ни бъдеще е всички заедно в Европейския съюз. Аз ви благодаря за вашия коментар. Благодаря.
Република Северна Македония ще награди посмъртно президента Жельо Желев за приноса му в признаването на независимостта на страната в началото на 1992 година. Тази есен се навършват 30 години, откакто западната ни съседка проведе референдум и се обяви за самостоятелна държава. Тогава България първа призна независимостта и убеди първа в правилността на този акт и международната общност. Сега към Германия, последен тест за настроенията на избирателите преди парламентарният вот през септември. Консервативният християн-демократически съюз на канцлера Меркел спечели с почти 40% в изборите в източната провинция Саксония-Анхалт. Крайно дясната алтернатива за Германия остана втора и по всичко личи, че няма да участва в управлението на провинцията. По темата включваме сега Капка Тодорова, нашият сътрудник в Германия. Привет, Капка! И така, крайната десница загуби изборите и то на изток, където се предполага, че има по-голямо влияние, но същевременно увеличи подкрепата си в тази провинция с 3 пункта. Как наблюдателите тълкуват тези цифри? Здравейте! Да, изборите в Саксония-Анхалт, бивша провинция на ГДР, изненадаха всъщност всички, тъй като очакванията бяха съвсем различни. Очакванията бяха крайно десните популисти от Алтернатива за Германия да са дори първа сила или ако не, поне да са така по-петите на иначе традиционните победители, Консервативния християн-демократически съюз. Разликата между двете партии сега е на почти 8%. Като социологическите проучвания изобщо не познаха този път. Предполагаше се, че така всеки четвърти гласоподавател е гласоподавател именно за Алтернатива за Германия, а се оказа, че не е така. 20% са гласували, не очакваните 25%. Затова анализаторите казват, победи в крайна сметка мълчаливия вот. И всъщност така, също така източногерманците показаха, че твърде крайно дясно, радикализирането на крайната десница, което също може да се наблюдава през последните месеци и не и по техния вкус. За новият лидер на ХДСР Армин Лашет обаче този резултат със сигурност е много добра новина. Дали е знак това, че неговата партия продължава да има светло бъдеще и след Ангела Меркел? Да, разбира се, Християн-демократическият съюз няма да изчезна в политическата карта след изборите. Въпросът е дали този път ще излезе като първа сила. Там битката е с Зелената партия. На федерално ниво крайно десните нямат такава подкрепа, каквато в източна Германия. Там се въртят процентите около 12. Въпреки това, за Армин Лашет тази победа наистина така дори малко неочаквана дава криле в кандидатурата му за канцлерския пост, тъй като показва, че християн-демократите могат да разчитат на гласоподавателите в източна Германия, за разлика от основния си конкурент, този път Зелената партия, която пък не се взеха малко повече проценти, 0,9 пункта повече, 5,9 са гласували за зелените, но това на фона на небивалия възход, който иначе има в останалите провинции, Зелената партия е по-скоро лошо представяне. Източните провинции все още са труден терен за зелените. Така че тези избори в Саксония-Анхалт показаха, че все още не бива да отписваме консерваторите. Зелената партия може би леко започва да губи своят полет. Единственото сигурно всъщност е, че социал-демократите влизат в една пропаст, в която се свличат от няколко години и достигат ново дъно и те може би днес, но със сигурност няма да участват вече в следващи правителства. Точно това беше и следващия ми въпрос. Дали да очакваме да се запази управляващата коалиция в Саксония, защото реално и двамата партньори, зелените и социал-демократите, по-скоро загубиха гласове, отколкото да спечелят.
Има два реалистични варианта за коалиция в момента, но ще има преговори, разбира се, като всички партии изключиха сътрудничество с Алтернатива за Германия, която е втора, но няма да участва в правителство по тази причина. Така наречените в Германия ги наричат по цветовете на различни държави и става дума за коалиция тип Ямайка и коалиция тип Кения или социал-демократи, зелени и консерватори или консерватори, либерали и зелени, но зелените са твърдо в сметката за съставяне на правителство. Но за сега все още се водят сондажи. Интересно ще бъде политическото развитие в Германия тази година. Наистина една година на промени. Капка, аз ви благодаря за коментара и до нови срещи. Наградата «Лукс» на публиката за тази година спечели румънският документален филм «Колектив». Оценката беше дадена от публиката и от депутатите в Европейския парламент. Филмът е посветен на разследване за корупция и нарушения след пожар в нощен клуб. През 2015 година той взима 27 жертви, а още 180 души са ранени. Разследването показва смелостта и решимостта на хората, които се борят срещу системата. С тази новина ви казвам довиждане до утре. В програмата на БНТ ви очакват още интересни теми. Бъдете здрави и довиждане!